Обмоги умно тотално зимно съоръжение за имещи село Маноли, община Марица, област Пловдив, предварителна класификация на археологическа и единична недвижима културна ценност и предварителна категория национално значение в среда. Така, уважаеми господин Николаев, комисията за предоставяне на охрана на Скърбо и режими на опазване на въпросната ценност е проведена в февруари месец. И към онзи момент, малко снимки на стадиона и съответно разкритата част от съоръжението, което беше зазимено тогава. Всъщност статута на ценността към този момент, то настоящия, е следния. Значи всички могили и отбранителни средновековни валове с разпореждане 1762 година притежават статут на паметници на културата от национално значение. Самото съоръжение по смисъла на Закона за културното наследство притежава статут на археологическа недвижима културна ценност, категория национално значение, член 146, алинея 3 от закона. Обектът е регистриран в автоматизираната информационна система, археологическа карта на България с регистрационна карта, номер е споменат в протокола и до момента всъщност това е комисията, която му дава такъв временен статут до изясняване на неговите характеристики и съответните режими за опазване. Относно въпросния обект и имота, в който той е разположен, през НИНКА на респективно Министерство на културата има извършени 6 съгласувателни процедури, издадени са 6 становища във връзка с благоустрояването на северо-западния ъгъл на поземления имот. Като този поземлен имот 24100 е получен през 2014 година от обединяването на два други имота 24-13 и 24-98. Както се вижда и от приложената карта, археологическата недвижима културна ценност, самата могила и монументалното съоръжение в нея попадат изцяло в границите на поземлен имот с идентификатор 47086.24.100 по кадастралната карта на село Маноле, местността Малта Песен Мира. Имотът е общинска публична собственост, вида на територията е земеделска, а начина на трайно ползване за археологически паметник на култура. Имотът е с площ 49,338 декара. Друга негова характеристика е, че този имот не попада в границите на защитени територии по смисъла на Закона за защитените територии или в границите на защитени зони по Натура 2000 съгласно Закона за биологичното разнообразие. Съответно, комисията в своето предложение към министъра на културата да предостави временен статут на въпросния археологически обект предлага териториалния обхват на археологическата недвижима културна ценност да съвпадне с територията на имот 24100 по кадастралната карта и кадастралния регистър на село Маноле, като границите на ценността също съвпадат с границите на този имот. Предписанията за опазване на територията са следните.
Площта на имота извън изградения комплекс за обслужване на посетителите, става дума пак за този северо-западен ъгъл, където има изграден посетителски център, алейна мрежа, пейки за почивка, паркинг. Така че извън този северо-западен ъгъл, площта на имота се определя като територия за археологическо, геофизическо проучване, консервация, реставрация, експониране и социализация на архитектурно-археологически структури и се запазва до сегашния начин на трайно ползване. Забраняват се всякакви строителни дейности, с изключение на изграждане на инфраструктура, свързана с защитата или експонирането на археологически недвижими културни ценности, или за минимално необходимото благоустрояване и осигуряване на достъп и обслужване на посетители, т.е. пътеки, алеи, художествено функционално осветление, експозиционни информационни табла, пейки за почивка и изгледни площадки, кошчета за бутилки и така нататък. Допуска се изграждане на нова и поддръжка на съществуваща инфраструктура. Става въпрос за електрозахранване, водопровод, канализация, алейна мрежа. Дейностите, свързани с социализацията на ценността, които нарушават целостта на земния плат, задължително се извършват след спасително археологическо проучване на терените, които ще бъдат засегнати, съгласно изискванията на член 161 от Закона за културното наследство. Горецитираните дейности и всяка инвестиционна инициатива за намеса се съгласуват с Министерство на културата по реда на член 83 и 84. От Закона за културното наследство. В тази територия се забранява засаждане на растения с дълбока коренова система, както и на нова дървесна и храстова растителност. Определена е охранителна зона, в която са предложени два режима. Режим А, това са имотите оцветено в жълто, и режим Б, имотите в зелено съответно. Териториалният обхват на охранителната зона с режим А е описан имот по имот, както се вижда, тя има западна и източна част. Границите също са описани по границите на имотите. И общата площ на охранителната зона с режим А е 39,854 декара. В териториалния обхват на охранителната зона с режим Б по същия начин е описан по граници на съответните имоти. Те са с начин на трайно ползване нива и площта на охранителната зона с режим Б е 53,328 декара, т.е. цялата охранителна зона с двата режима общо заема площ от 93,182 декара. Съответно, предписанията за опазване на територията на охранителната зона за режим А определя се като територия за археологическо наблюдение, археологическо геофизично проучване и евентуална консервация, реставрация, експониране, социализация на архитектурно-археологически структури, територия за охрана на подходите към археологическия комплекс и на визуалния контакт с обекта с цел адекватното му интегриране в съвременната среда. Не се допуска промяна на вида на територията по ЗУТ и начин на трайно ползване на имот. Препоръчва се осигуряване на възможност за продължаване на археологическите проучвания в югозападна и източна посока с цел разкриване, евентуална консервация и експониране на запазени архитектурно-археологически структури. Не се допуска промяна на предназначението на земята, освен такава целяща извършване на дейности, свързани с евентуално проектиране и изпълнение на консервационни реставрационни работи, социализация и благоустрояване на недвижими културни ценности. Не се допуска в тези имоти дълбочина обработка на земята, риболване, засаждане на трайни насаждения с дълбока коренова система, както и нова дървесна и храстова растителност,
заблатяване и други дейности, които биха могли да засегнат и унищожат археологически структури, разположени в дълбочина под 25 см от съвременната повърхност на терена. Допуска се изграждане на нова инфраструктура при условие, че при започване на строителните работи задължително се провежда спасително археологическо проучване съгласно изискванията на 31 от закона за културното наследство, като община Марица уведомява регионален археологически музей Пловдив за издадените строителни разрешения. Дейностите по поддръжка и ремонт на евентуално съществуваща техническа инфраструктура, ВиК мрежи, отводнителни канали, свързани с нарушаване на целостта на земния пласт, както и дейностите, свързани с прокарване и поддръжка на полски пътища, се извършват при осигурено наблюдение от страна на археолог от РАМ Пловдив и при спазване изискванията на член 160 алинея 2 от Закона за културното наследство. Всички тези цитирани дейности, включително и промяна на предназначението на земеделските земи, се съгласуват с Министерството на културата по реда на член 83 и член 84 от Закона за културното наследство. Забранява се бивакуване, къмпингуване, палене на огньове, използване на територията, включени в охранителната зона за депа за всякакъв вид отпадъци, изграждане на ветрогенератори, фотоволтаици и площадки. След извършване на теренно археологическо проучване, в случаите, когато решенията на протокол на експертна комисия по член 158А от ЗКН се изисква консервация, реставрация и експониране на разкрити архитектурно-археологически структури, за същите се изготвя проектна документация, съгласно изискванията, регламентирани в наредба номер 4 на МКИМРРБ, за обхвата и съдържанието на документации за извършване на консервационно-реставрационни дейности на недвижими културни ценности. Тази документация подлежи на съгласувателно разглеждане по реда на член 83-84 от ЗКН. Предписанията за охранителната зона с режим Б със следните. Определя се като територия за археологическо наблюдение, проучване и евентуално експониране на археологически недвижими културни ценности. Не се допуска промяна на вида на територията по ЗУТ и начина на трайно ползване на имотите. Забранява се къмпингуване и палене на огньове и използването на територията, включени в тази охранителна зона, за депа за всякакъв вид отпадъци. Забранява се дълбочина обработка на земята и засаждане на растения с дълбока коренова система, както и на нова дървесна и краскова растителност. Допуска се почвена обработка до дълбочина 35 см. Всички строителни дейности, свързани с нарушаване на целостта на земния пласт, подземно строителство за изграждане на нова или поддръжка на евентуално съществуваща техническа инфраструктура, ВиК мрежи и отводнителни канали, както и прокарването и поддръжка на полски пътища, се извършват задължително под наблюдение на археолог при стриктно спазване на член 160 алинея 2 от ЗКН. Преди реализацията на такива инвестиционни намерения, задължително се уведомява РАМ Пловдив с оглед осигуряване на специалист археолог за провеждане на наблюдение. Всяка инвестиционна инициатива за намеса в тази територия се съгласува с Министерството на културата. Така, значи комисията е предложила за обекта да се определи временно наименование под могилно монументално зидно съоръжение и да бъде предоставен временен статут на археологическа недвижима културна ценност, предварителна категория национално значение до изясняване на характеристиката и структурата на обекта. И във връзка с високата културна историческа стойност, научна стойност и сложността на неговото проучване, както и с цел предотвратяване риска от увреждане на ценността, комисията препоръчва да се изготви програма за продължаване на проучванията, съдържаща и предложение за своевременно, аварийно и или трайно укрепване на разкритите съоръжения. Това е. Благодаря. Колеги, изказване? Напоредки? Един въпрос. Да. Не е за това съоръжение. Как
какъв е статута на самата могила? Аз прочетох още в началото всичките могили и съзнавални отбранителни балове. Още 62-та година с разпореждане на Министерския съвет са национално значение. Да. Само че тя са на практика лярче наполовина отрязана сега заради разкопките. Е, тя се проучва в момента. Да. Всяка могила, когато започне нейното проучване, дали на две или на четири, реже си и насипа се отнема. А после ще се възстанови? Да. Това вече зависи от проект. Колегата Кисьов е проект. Мисля, че може да е допълнителни разсъсвания. Ами, ще смятате, че трябва да се възстановяват могилите. Защото има постановление 17-22, защото са статут на национална ценност. Не, просто питам. Не казвам, че трябва да има трябва. Гробната могила като насип е вторичен паметник. Тоест тя е свързана с първишния, с гробницата или с гробно съоръжение. В случая, тъй като това е огромен насип, т.е. 140 метра в диаметър на 23 височина, се оказа обаче, че и съоръжението е толкова високо, тъй като това, което Румен показа, е от времето на комисията. На практика, ние в момента сме на 20 метра. Разкрили сме 20 метра от сградата, от южната стена. И сме 4 метра под нивото на терена, тъй като искаме да установим докъде стига основата на тази кула. Това е конструкцията и доколко тя може да остане в бъдеще, тъй като във връзка с този план за проучване, доколко може да бъде проучена разкрита цялата кула, без да има могилен насип, защото това зависи от нейната конструкция, от нейните основи. Така че ние на този етап сме разкрили 20 метра, без да знаем докъде стига основата, само от южната стена, т.е. ние максимално запазваме могилния насип. Но аз мисля, че в един момент щем ще се наложи да махнем голяма част от него, тъй като най-горе има 5 редов постамент от квадри, мраморни квадри, който постамент според най-изчислене тежал някъде около 15 тона, тъй като средният тонаж на един блок е между 250 и 300 кг. И ние продължаваме, даже минал семи се открихме, продължаваме в перифериите, на различни разстояния от периферията към вътрешността на могилата, да откриваме тези блокове от този постамент, за да можем един ден да направим тази възстановка. Тоест ние максимално, значи при това го има в световната практика и манярска, когато те разбиват нещо от върха на гробница и го фърлят и статуи и така нататък, се намира в периферията на могилите и съответно нашата могила не е изключение. Надявам се, тъй като предполагаме, че горе има някаква статуя или статуарна група, се надяваме да намерим такъв фрагмент, но това няма да стане без да разкрием поне голяма част от периферията. Така че сега те първа ще се решава и от мен и от комисия в един далечен момент дали ще разкрием и ще махнем целия могилен насип, за да експонираме тая кула, съответно с изпълнението на такава текуща консервация и реставрация, или пък примерно ще бъде запазен част от могилния насип, който в някои от страните ще я поддържа, или пък ще просто ще бъде експониран като част от могилния насип, който е издигнат самата кула. И тъй като все още не сме наясно дали тази кула е гробна, според мен не е гробна, т.е. в основата и няма да има гробна камера, т.е. гробница, може да се окаже така, че гробницата е под кота 0 извън кулата, което означава, че ние до нея не можем да стигнем без да махнем могилния масив. И в такъв случай има един в Румъния, подобна гробница с много по-малки размери, с кула. И всичко това, нали, те първо ще се изяснява. Но това, което правим в момента е, нали, не както в повечето физически обекти, да ги разкопаем, да ги проучим и после да им създаваме статути на терена и на
самия обект. Целта е самия статут на терена наоколо да бъде с това, самия парцел да има статут на както и охраняема зона и прилежащата зона към самия паметник, така че да е ясно какво мога да се прави в самата площ. Ако имате някакви въпроси. Така, благодаря. Изказвания, въпроси. Тогава съвсем дело е порядъка. Предлагам на гласуване предложение на директора Ненкана за деклариран обект с предварително наименование подмогилно монументално жително съоръжение. Землище на село Маноли, община Марица, с предварителна класификация на археологическа единична недвижима културна ценност и с предварителна категория национално значение, който е за така направено предложение, може да гласува. Против няма. Въздържали се няма. Колеги, материалите от днешното заседание бяха изпратени до всички нас. Мисля, че сме запознати. Затова предлагам на докладчицата да се съсредоточим основно върху предписанията, които са направени от... Защото ние сме на седма точка, на точката са 14. И заседанието ще отиде до вечерта. Мисля, че всички сме запознати с преамбюлната част и да се концентрираме. Естествено, показваш това, охранителната зона и... предписанието, което се прави. Това е моето предложение, не знам, ако има други предложения. Имаш думата за представяне на предложение директора Ненкана за предоставяне статут на недвижима културна ценност и определение на режим за опазване на обект Тракийско култово място. Местността е Лова могила, землище на село Черновръх, община Трявна, област Габрово, с класификация на археологическа единична недвижима културна ценност, категория местно. Това е карта на района, в който е разположен обекта. Тук около него са отбелязани някои от археологическите ценности, даващи неговата среда. Тук вече в контекста на античните пътища, съответно на района, Диско Доротея, Никополис от Инструм. Един план на разкритото. Няма да казвам нали, научната част да споменавам. В настоящия момент ценността има нали, статут от 146 или не 3 от закона за наследството, културното наследство. Попада в имот с идентификатор 337-361 по кадастралната карта на село Черновръх, съответно общинска публична собственост, трайно предназначение на територията защитена и начин на трайно предназначение за друг имот на културно-историческото наследство. Тоест община Трявна е направила необходимото ценността да бъде обособена в самостоятелен имот и съответно този имот да си има адекватното трайно предназначение. Имотът не попада в горско-стопански карти и съответно лесоустройствени проекти в инвентаризацията на тези документи като гора. Т.е. не е горска територия, съответно не попада в границите на защитена територия по смисъла на закона за защитените територии, но попада в границите на защитена зона от мрежата Натура 2000. Това е Дряновски манастир за опазване на природните местообитания и дивата флора и фауна, включено в списъка на защитени зони, приет със съответно решение на Министерския съвет. Режимите, които се предлагат за опазване на ценността, териториален обхват, съответно, ако снимки от проучването на обекта, което все пак е било преди около 10 години, документация към това проучване, находки. Не всички разбира се, значи териториален обхват на ценността е този имот,
обособен, който описва обекта и имаш площ 2205 квадратни метра. Съответно границите на ценността съвпадат с границите на така обособения имот. Предписанието за опазване на територията на археологическата ценност определя се като територия за археологическо и геофизическо проучване, консервация, реставрация, експониране и социализация на археологически структури. Забраняват се всякакви строителни дейности, с изключение на изграждане на инфраструктура, свързана с защитата и експонирането на археологически недвижими ценности или за минимално необходимо бъдещо благоустрояване и осигуряване на достъп и обслужване на посетителите. Подход към обекта, пътеки, художествено функционално осветление, експозиционни и информационни табла. Работите, свързани с социализацията на ценността, нарушаващи целостта на земния пласт, се извършват задължително под ръководство на археолог като спасителни археологически проучвания. Допуска се използването на североизточния ъгъл на поземления имот, който от територията на ценността, т.е. на разкритите структури, остава невидим, тъй като е горе, по-нависоко този ъгъл. Така че този ъгъл на имот 337-361, терен, в който не е установено наличие на археологически структури, нито културен клас, се допуска да бъде оформен подход и приемна зона, обслужваща ценността, т.е. монтаж на преместваеми обекти, свързани с обслужване на посетителите. Информационни табла, места за отдих, посетителски информационен център, определени по схема и индивидуални проекти. Дейностите задължително се извършват под наблюдение на археолог и при стриктно спазване на член 160, алинея 2 от Закона за културното наследство. Схемите и проектите, както и всички горецитирани дейности и инвестиционни инициативи за територията на ценността, се съгласуват с Министерство на културата и с РИОСВ Велико Търново. Забранява се къмпингуване, бивакуване, палене на огън, използване на територията за депа за всяка вид отпадъци, съответно базови станции, ретранслатори на мобилни и телевизионни оператори, изграждането на ветрогенераторни фотоволтаични паркови площадки. Забранява се откриването на кариера за добив на подземни богатства. С оглед осигуряване на по-добра териториална устройствена защита и социализация на ценността, опазване на средата, в която тя е възникнала и функционирала и недопускане на компрометиране или унищожаване на разкритите археологически структури, за разположените непосредствено около територията на ценността поземлени имоти 337-17-74-296-125, които са общинска собственост или стопанисвани от община Трявна. Също не се допуска откриване на кариери за добив на подземни богатства, изграждане на такива базови станции, ретранслатори, ветрогенераторни фотоволтаични паркове и използването им на тези имоти като депа за отпадъци. Поради отсъствие на данни за наличие на археологически структури, свързани с ценността извън границите на този поземлен имот, не е предложена охранителна зона на обект. Предложено е да бъде предоставено наименованието Тракийско култово място в местността Елова могила, землище на село Черноръх, община Трявна и съответно категория местно значение. Благодаря. Предложение. Ако няма, предлагам да гласуват на предложението на директора Нистана за предоставяне статут на недвижима културна ценност и определение на режим за опазване на обект Тракийско култово място на Скистерово могила, землище на село Черновръх с класификация на археологическа единична недвижима културна ценност и с категория на местно значение. Който е съгласен, моля да гласува. Против няма. Въздържали се няма. Благодаря, колега Ников. Преминаваме към следващата точка. Обсъждане предложение на директора на НИМПАН за предоставяне статут на групови недвижими културни ценности на територията на
град Златоград, община Златоград, област Смолян. Членове на съвета, ще докладваме разработката за предложение предоставяне статут на групови недвижими културни ценности в Младенски ансамбли в град Златоград. Екипа, който работи по задачата са архитект Бочукова, архитект Антонова, архитект Стоянова, архитект Траматаров, архитект Исмаилова. Според включване на място, фото, документиране, работа с архивни материали и кадастри, екипът на Мин Гърнет готви настоящото предложение за предоставяне статут на група на недвижими културни ценности в град Златоград. Град Златоград е най-южният град в България, намира се в област Смолян. На 4 км от гръцката граница, разположени по течението на двете реки голяма река. Тук е показан на картата на града с насложени кадастрите от 1939 и 1939 година, а тук е уличната мрежа. Тук е пътя за Смолян, а насам е пътя за Кърживи. По протежението на тези реки голяма река и малка река, които се събират в центъра и образуват река Върбица. Се е развивал, града се е формирал в студентското селище, което запазва своята структура при разрастване на града. Златоград и околностите, освен възрожденски, има много исторически пластове, близо се намират тракийски крепости, светилище, средновековен некропол, църква, манастир. Най-старото име, известно за Златоград, е Беловидово заради въросените бели къщи и огради. Тестунското робство се е наричало Дъръдере, а Златосъединението получава днешното име Златоград. Извинявай, дайте по същество. Конкретно. Това сме го изчели, да, той е разпратен, да, има ли го, има. Дайте по същество, да. И моля за всички... Това беше кратко разправа. Това много са показани снимки, ансамблите на града. Това е в квартал Димка Чумака, това е в Петленска махала, това е в Беловидово. Това също е от центъра от Беловидово към Кленска махала. Това е формиране на градската структура около голяма река. На територията са декларирани 115 единични недвижими културни ценности, които са концентрирани на три места в града. Кленска махала, Беловидово, Димко Чолака и комплекс 2.
обектите са декларирани през 70-та година, отделно има други декларирани през 87-та и 51-та година. Намерение и териториално устройство на политика на община Златоград за опазване на територията с културно наследство. На тази схема са показани всички декларирани единични недвижими културни ценности заедно с техните имоти и също допълващото застрояване. Туризмът е основен елемент от икономическия потенциал на града, свързан с наличието на цялостно запазване ансамбъл с обекти на културно-историческото наследство, които имат висока степен на социализация и обществен интерес. Общината град провежда политика на ускорено развитие на града в архитектурни и благоустройствени отношения, както и опазване и експониране на територията с наличие на културни ценности. В зоната на административния център е изготвена цялостна концепция и клуб за нов благоустройствен подход и промяна на комуникационната схема, което има пряко отношение към териториите с паметници на културата. С писмо от 2010 година кмета на община Златоград заяви намеренията на общината за изготвяне актуализация на комплексна оценка на териториите с групови и формиране на ансамбли и групови недвижими културни ценности с режими за опазване. Показани снимки от няколко различни места с концентрация на културни ценности. Специално сме сложили и такива обекти, които са в добро състояние, и такива обекти, които са в незадоволително състояние, за да се даде ясна представа за състоянието на градската структура. Следва проучване на територията с наличие на единични недвижими културни ценности. Сравнителен анализ в развитието на градоустройствената структура. На тази схема е показано наслагване на кадастъра от 1939 година и този от 1959 година и съвременния кадастър по руслото на голяма река. Показва съхранените сгради от периода на възраждането с и без статут на недвижими културни ценности. В розово са показани тези сгради, които са от периода на възраждането, съществуват, но нямат статут на недвижими културни ценности. Показано е речното легло. Насложени са жилищните квартали от периода на тези два кадастъра и уличната мрежа. И на тази схема се вижда, че съвременните улици съвпадат от улиците от края на 19 век и кварталите в тази част по голяма река също съвпадат със съвременните квартали. Мостовете, искам да обърна внимание на мостовете, които са 6 на брой и се намират по протежението на двете реки. Те са старите мостове, зидани по този начин, но отгоре са реставрирани са и с променена настилка и съвременни парапети, които се ползват и до сега. На тази схема е показано същото наслагване на кадастрите съвременни от 39-та и 59-та година по поречието на малка река. Едното структуване на структури от края на 19 век, тук където е Беловизово, а другото е тук където е Ехленска махала и тук има фронтове по край реката с запазени на сгради без статут. Ето това са структурите край реката, фронтовете от Беловизово. А това е центъра на града, който пряко граничи с квартал Беловизово. Това са сгради от квартал Беловизово и Ехленска махала. Друго изследване, което беше много важно от гледна точка на бъдещите режими, изследване е плътността на застрояване в тези територии, където се доказа запазване на структури от края на 19 век. И тук са показани в светове плътностите от 10 до 19%, от 20 до 29%, от 30 до 39% и останалите с концентрация на повече културни ценности над 40%. Концентрация. А с тази линия е показан обхвата на териториите с концентрация на недвижими културни ценности и сгради, запазени от периода на края на 19 век.
опорен план на движимите културни ценности и анализ на състоянието. На тази схема е направен анализ на състоянието на сградния фонд по Малка река и Голяма река. Отбелязани са културните ценности. Тук е отбелязано състоянието на недвижимите културни ценности. С червено кръпче са тези, които са в недобро състояние. С зелено кръпче са тези, които въобще липсват, които по една или друга причина са паднали и вече не съществуват на своите места, но още имат статут на културни ценности. На тази схема е направен анализ на състоянието на всички сгради в маркираните територии, не само на културните ценности, но и на съхранени сгради, което също после е обект в режимите. Тук са показани хармонични и нехармонични съвременни сгради, показани са сградите, които са претърпяли специализирана намеса. Ето тук сгради, които са претърпяли специализирана намеса, такива, които нямат никакво намеса до сега или някакви без проект направени намеси, които са в разрез с изискванията за работа с паметници. Други въобще са в лошо състояние, нереставрирани. Тук е показана една сграда съвременна, която е третирана в подходящ начин за средата, в която е построена. На тази схема също е показана по Малка река, новите сгради, хармоничните и нехармонични от тях и сградите със статут и сградите, които са от периода на недвижимите културни ценности. Ето има сгради, които са в добро и в лошо състояние за една градска къща. Това е Преклянска махала. Тази сграда е паметник на културата, но по нея има вече намеси, обема е запазен, но са сложени прозорци, други назилки и така нататък, или се разградите със статут. Тук е показана в Беловидово една нова сграда, която виждате е 4-етажна, колко зле стои в съвременната среда на едноетажни и двоетажни сгради. Въз основа на направения ни анализ се формира териториалния обхват на бъдещите ансамбли. Тук на тази схема са показани принципите на формиране. Едното е запазената улична и квартална мрежа, другото е концентрацията на недвижими културни ценности. Местата, където липсват културни ценности, въпреки че все още се водят, че имат статут. Показани са изградите от застрояването от края на 19 век без статут. И въз основа на концентрацията на запазени територии, запазване на градоустройствени структури, наличие на недвижими културни ценности, в казания начин са формирани ансамблите, този е наречен Гилка Чулака, както се нарича самото място, сега етнографски комплекс, с неговата охранителна зона. А това е Беловидово, ансамбъл Беловидово, с неговата охранителна зона. Тук се вижда, че в охранителната зона влизат и сгради, които са от края на 19 век, без статут на недвижими културни ценности, но се възприемат. Тук има една пътна артерия и е направен път за друга пътна артерия от другата страна на реката, които отиват към Гърция. И тези територии,
структурно запазени и се възприемат при влизането в града и пътуването за Гърция и при обход на центъра също се вижда зрителния конус от тук от центъра, свърши чак при този мост тук при Чемнията. Ето за този мост тук и при Чемнията говоря и за този конус зрителен, който се възприема от центъра. Това са сгради от Беловидово. Това е в охранителната зона на Беловидово, има построена болница и от горната страна са жилищни сгради и от юг. И има една част, участък, който е парцелиран, но още няма застрояване. Това е под Динко Чолака. Тук е една точка, където свършва територията с недвижими културни ценности и се преминава към градската тъкан. И тук са направени сгради, които са макар и имитативен подход, но са някакъв завършек и запазване на границата на територията и създаване на едно плавно преминаване към останалите територии. А това са, това е улица от охранителната зона на Динко Чолака. Част от сградите изглеждат по този начин. Кварталната структура е изградена с такъв тип сгради. Също и по-нови сгради. Проблемни карти. Тук сме подбрали снимки с проблемите на тази територия. Проблемите, заради които общината възложи на института изработването на режими за опазване на територията. Ето тук отново тази сграда, която е с 4 етажа и е съвсем близо до сградите от по-широко разпространената структура и паметници на културата. Това е нов хотел, при който е мащабно преоразмерява средата. Рекламата е прекалено голяма на пътища. Тук на друго място също средноетажна сграда, но по архитектура и височина е в разрез с сградите от територията на паметника и неговата охранителна зона. Тук са показани портите, които да са временна намеса. Оградите, при които има стъпловидно изграждане през няколко метра, което не е характерно за възрожденските структури. Друг вид съвременни огради, метални, които също не са характерни. Тук има сграда, която е признак и е третирана по различен начин на фасадата, защото е на различни собственици. Тук е балкон, който е с неприемлив за средата балкон и метален парапет. Тук са показани част от настилките, които са също проблем на третиране в режимите за опазване. Тук се вижда по какъв начин стоят нехармонично постройките за временно ползване. Мрежите стоят, мрежата стои много зле с тези бетонни стълбове. Би било редно е по друг начин да се покарват инсталациите в тези територии. Също така градския дизайн, кофите за боклук, начин на поставяне място, на отбелязването на улици и сгради по фасадите и така нататък. Ето тук също ми хармонично сгради, тук промишлена сграда, която граничи с територията. Това е от станцията, която директно граничи с територията от западни сгради. И на тази карта са показани окончателно границите на сформирания ансамбъл Динко Чолака с неговата охранителна зона и сформирания ансамбъл Беловидово с неговата охранителна зона. Okay.
Направо да чета режима. Режимите. Преминаваме към режимите за Димка Чолака. Общи изисквания към територията на ансамблите и управителните им зони. Устройство на планиране и инвестиционно проектиране. Устройствените планове и комуникационно-транспортните и инвестиционни проекти се разработват с допустимо отклонение от правилата и нормативите на СУТ и наредба 7 и на МРРБ с оглед съхраняване на основните традиционни характеристики на територията на ансамблите и на отделните охранителни зони. Инвестиционни проекти на основното и допълващо застрояване се разработват след изследване и доказване на настройката с ФУПИРУП за задължително отделно застрояване. Предназначение на територията определят се като територии с недвижимо културно наследство и с предназначение за жилищни и обществени нужди. Урегулиране. В границите на ансамблите се изисква запазване на съществуващите улично-регулационни линии с оглед съхраняване на запазена традиционна квартална структура. В границите на охранителните зони и ансамблите се допускат минимални частични промени на улисните регулационни линии при условие, че не се изменя съществено автентичната квартална структура. В границите на ансамблите и техните охранителни зони промяна на граници на урегулирани поземлени имоти, включително обединяване и друга, се допуска за имоти без статут на недвижими културни ценности, когато това не противоречи на характера на традиционните характеристики на имотите и след доказване на възможността за промяна с план за застрояване чрез ПУП и РУП. Улична мрежа, озеленяване, техническа инфраструктура. Изисква се в границите на ансамблите да се запази автентичната улична структура с луфици и без тротоари, с изключение на улица Ахлида, включително и нивелетните коти. Улица Ахлида е основната улица, която, през която преминава движение на Димка Чолака. Изисква се асфалтовата настилка на улиците, попадащи в границите на групите на движими културни ценности, да се заменят с усилена настилка от естествен камък, а положената неподходяща по време на настилка да се подмени, тротоарите да се преработят с настилки от естествен камък. Препоръчва се асфалтовата настилка на улиците в границите на охранителната зона да се замени с усилена настилка от естествен камък. Изисква се асфалтовата настилка на улица Ахлида в обхвата на Димка Чолака и охранителната му зона да се замени с усилена настилка от естествен камък. Не се допуска обществено паркиране в границите на ансамблите, с изключение за живущите на територията и пред църквата Свети Георги Победоносец и срещу електрическата подстанция, допустимо е в охранителните зони. Изисква се да се ограничи достъпа на тежкотоварни автомобили в границите на ансамблите, да се изнесе транзитното движение от териториалния обхват на ансамблите и охранителните им зони. Изисква се общественото озеленяване да е с местни дендрологични видове. Изисква се подземно прокарване на мрежи и съоръжения на техническата инфраструктура и граждане на приборите за отчитане по индивидуален проект, отчитащ спецификата на средата. Речно легло. Допуска се коригиране на речното легло при необходимост. Изисква се използване на облицовъчно заделило подходящ естествен камък или озеленяване с подходяща растителност. Не се допуска покриване на речното легло, освен проведеното и предвидено по действащия ПУП за центъра на Златоград, одобрен с заповед така нататък на кмета на община Златоград. Изисква се озеленяване и благоустрояване на частта от територията с обществен достъп, заключване на доречните легла и крайречни улици. Допуска се ново строителство в обособените за застрояване имоти двуетажно с височина на кота корниз плюс 6,50 метра и предимно жилище на обществено обслужващ характер. Инвестиционните проекти да се доказват срок и да се съгласуват по реда на закона. Общи изисквания към застрояването. Поземлени имоти на възрожденски сгради са статут на единични недвижими културни ценности. Не се допуска ново строителство в имотите, освен за възстановяване на изчезнали обеми, като се ползват техните стари строителни очертания и височината на стройката се доказва с графично изследване чрез РУП. За възстановяване на изчезнаните обеми да се използват архивни и архитектурни заснемания, при липсата им архитектурни форми, детайли, материали, цветове и прочие, съобразени с характеристиките на недвижимата културна ценност. Същите изисквания можат и за формирането на дворовете с техните елементи. Не се допуска надстрояване на недвижимата културна ценност. Изисква се възстановяване на плътните каменни оградни зидове и дървени порти, чрез плавно следване на наклона на терена според възрожденската традиция без стъпала в зида. Изисква се при благоустрояване на дворовете да се пази характеристиката на двора, чрез използване на традиционна растителност и настилка от каменни плочи или кълдъръм по пътеките.
малките архитектурни форми и други елементи дворовете да са съобразени с традиционните характеристики на Великденския двор, огради. Препоръчват се плътни каменни зидове при спазване на възходенския принцип чрез плавно следване на фона на терена от видима каменна зидария или измазани с бяла гладка мазилка. Изграждат се въз основа на индивидуални архитектурни проекти. В границите на единичните културни ценности не се допуска видими инсталации и други елементи на техническата инфраструктура, като слънчеви панели, външни тела на климатичните инсталации, метени и прочие. Външните тела на климатичните инсталации да се разполагат на подходящи неща, каширани с традиционни материали, без да се изявяват в уличното пространство. Предписанията по точка 6 важат за сградите на движими културни ценности, които се намират в обхвата на ГНКЦ и техните охранителни зони или извън тях. В имоти на сгради от историческия период на груповата ценност, които обемно пространство не е подкрепено. Допуска се присвояване, настояване и подмяна на съществуващото застрояване, като се изисква да се използват същите строителни линии към уличите. Изисква се съхраняване на традиционните за златоградската възроденска къща обемно пространствени характеристики, етажното триетажа, архитектурен облик, пропорции и материали. Допуска се минимално завишаване на строителното петно, осъвременяване на детайла. За етажните височини отстояния и ослънчаване се допускат отклонения до 1/5 от параметрите на старите сгради, не се допускат покриви с наклони по-големи от 40%. Изброяване на имотите. Допуска се допълващо застрояване с отклонения от нормативната уредба по член 42 и 43 от ЗУТ, като не се допуска сключено застрояване. Изисква се новото строителство. За допълващо застрояване само искам да отметна това, което в другите пишо е написано, че много от имотите с недвижими културни ценности нямат допълващо застрояване. Тези, които имат, имат обори или други стопански постройки, които може да са свободно стоящи и, или пък долепени до сградата. Няма такъв единен характер и не е толкова застъпено допълващо застрояване. Затова става вече въпрос на изследване по какъв начин може да има допълващо застрояване в имотите от тук нататък. Допуска се допълващо застрояване с отклонение в нормативната уредба, ако не се допуска сключено. Изисква се новото строителство да се подчинява на възрожденската традиция по отношение на мащаба, пропорциите и традиционните на златоградската къща материали дърво, камък и бяла гладка мазилка. В останалата част от територията. Изисква се новото строителство да се подчинява на възрожденската традиция по отношение на мащаба, пропорциите и материалите без имитативно възпроизвеждане на НКЦ. Покривите на новопостроените сгради да се придържат към традиционните обобщени четирискатни без капантури с наклони не по-големи от 40% с покритие от керамиди с традиционен цвят. Върху сградите не се допускат видими инсталации и други елементи на техническата инфраструктура, като слънчеви панели, сателитни антени, климатичните инсталации да се изпълняват с проекти, предвиждащи поставяне на кутиите в подходящи места, без да се изявяват в уличното пространство. За реализираното застрояване в имоти изброяват се в разрез характеристиките на груповата ценност и на етничните недвижими културни ценности. При приемане на инвестиционни инициативи, засягащи обекти от това застрояване, се изисква префасадиране, естетизиране и хармонизиране на връзката между тях и околната застройка по проектна документация. Преместваеми обекти на градското обзавеждане и информационно обслужване. Преместваеми обекти, елементи на градското обзавеждане, външни маси, чадъри, сеници и прочие се поставят въз основа на проектна документация за вида, материалите и деталите на изпълнение и закрепване върху сгради и огради. Допуска се поставянето по един брой рекламни информационни фирмени табели само за дейностите в имота и при съобразяване архитектурния облик. Оформянето и поставянето на рекламно информационни фирмени табели се извършва въз основа на проектна документация за вида, материалите и детайлите на изпълнение и закрепване. Не се допуска поставяне на билбордове, транспаранти и прочие. Изисквания по отношение на застрояване в границите на ансамблите. Начин на застрояване е свободно стоящо или свързано до два имота. Разполагането на сградите в имотите се допуска в отклонение на изискването на общата нормативна уредба с оглед съхраняване на традиционната възрожденска характеристика на застрояване. Характер на застрояване. Нискоетарно застрояване с височина до 9 метра спрямо средна кота на прилежащия терен, при стръмен терен до 2 етажа към високата част и 3 етажа към ниската. Показатели на застрояване. Плътност на застрояване до 50%. Допълващо застрояване. Допуска се след проучване на най-подходящото място от гледна точка на запазване на традиционната структурна характеристика на територията на ансамбъла с доказване с огради.
Препоръчват се плътни каменни оградни зидове при спазване на възрожденските принципи, чрез плавно следване на пълна на терена, ако видима каменна задари или измазане с гладка бяла мазинка. Височините на оградните зидове се изследват графично чрез силуети, изграждат се въз основа на индивидуални архитектурни проекти. Границите на охранителните зони на ансамблите, начин на застрояване, свободно стоящо или свързано до два имота, разполагането на сградите в имотите се допуска в отклонение от изискванията на ЗУТ и наредба 7 с оглед съхраняване на традиционните характеристики на застрояване. Характер на застрояване. Ниско застрояване с височина на сградите до 9 метра спрямо средна корена на съществуващия прилежащ терен, пристръмен терен до 2 етажа към високата част, от 3 етажа към ниската. Показатели на застрояване. Максимална плътност на застрояване в съответстващи с действащи нормативни норми документи на ЗУТ и наредба 7. Допълващо застрояване допуска се въз основа на проучване на най-подходящото място в сгради. Изграждането на сгради се извършва при степени на местни традиции въз основа на индивидуални архитектурни проекти. Това са режимите за ансамбъл Динко Чолака. Режимите за Беловидово са идентични, различават се само с две изречения. Едното е, че там няма отвеждане на традиционното на товарното движение, защото там минава главна улица. И да, това е разлика в отношение и други ансамбъл. За Беловидово. И настилката по улица Беловидово. Да се преработят с настилка от естествен камък. За улица Беловидово. Аз ще допълня, че другата разлика е, че тротуарите по улица Беловидово в квартал Беловидово изискваме да се преработят с настилка от естествен камък. Това е другата разлика. Иначе режимите са различни, тъй като средата е. Благодаря на архитект Чукова и архитект Антонова. Изказвания? Ако няма, да, достатъчно изчерпателни, предлагам да гласуваме предложенията за предоставяне статус на група на недвижими културни ценности на територията на Балтийския град, който е съгласен с така направеното предложение, моля да гласува за. Минаваме към следващата точка. Архитект Праматанов и колегата Димитър Цветков, съдържане на предложение на директора на НИНТА на предоставяне статут на недвижима културна ценност на църква Свети Преображение в Огня, град Поморие, част от група на недвижима културна ценност ансамбъл Стари Подолински къщи с класификация на архитектурно строително и художествено единична недвижима ценност. След възраждане през категория национално значение, колега Цветков, заповядайте. Знаете начина, по който сме процедирали до сега. Да, да. Уважаеми колеги, става въпрос за църквата в Свето Преображение в Христово град Поморие. Преди няколко съвета минахме Рождество Богородично в центъра на града с категория национално значение и другата е манастира Свети Георги. Църквата Преображение в Христово, известна сред местните жители като Христос, се намира в старинната част на Поморие. На източния клон на брега в местността Стерн. Тази част на града е със статут на културно-исторически резерват и носи името Стари поморийски къщи. А църквата е най-старата запазена в града и едно от двете оцелели след опожаряването на Ахиало през 1906 година. Храмът е построен през 1765 при предстоятелството на анхиелския митрополит Анани. Поред църковни летопис на църквата на същото място до 1760 е съществувала по-стара църква, която по неизвестни причини е била разрушена. Архитектурата на църквата е характерна за подвизантийския период в региона на Черноморското крайбрежие на Странджа. По план представлява три корабна базилика с навес и надлез. Така, иконостасът е украсен с ажурна дърворезбена украса,
царски двери, подиконни пана, колонки, разделящи царските икони, надиконни пана, лузница, колонки, разделящи малките празнични икони и венчилка. Що се отнася до иконите, светителските или празничните икони са 17 на брой. Всичките имат титурски надписи и години от втората половина на 19 век и от първата половина на 19 век. Някои от тях са с години 1827, 1852, като само три от тях са, има имената на художниците. Едното като преображение Господня е рисувано през 1911 и е дело на художника Димитър Христов Дукрав от Кавакли или днешния Тополовград. Едното от 1852 Христос Пантократов е дело на зографа Стергиос Димитрио от Кожани, изпълнена в стила на художествени ателиета от Северна Гърция, характерен за средата на 19 век. Още само една-две икони спирам. Стоян Притеча с две житейни сцени. Ударителският надпис на иконата знаем, че е рисуван на 1847 от зографа Константинос Коимицис. Малките празнични и възрожденски икони са 33, като всичките са възрожденски. Цялостното оформление на интериора, иконоста с малки празнични и възрожденски икони, царски двери, венчилка, амвон, владишки трон и икони, експонирани на южната и северната стена в интериора, са ключови за цялостното възприемане на храма като сакрално. Постигнат е синтез между архитектурата и пластичните изкуства. Всички елементи са хармонично съчетани и въздействат единно. Възрожденската архитектура и икони, иконостас, трон, амвон онагледяват конкретна тенденция в пластичния език на дърворезбата от средата на 19 век. Те имат художествена стойност и са носители на пластично-художествените качества. Предписание за опазване. Какво се изисква? Консервация, реставрация, експониране на храма и на елементите с художествена стойност. Изграждане на единно архитектурно решение на притвора и премахване на тоалетна. Премахване на сграда с номер 57491-503-213-2, долепена до южната фасада на църквата. Консервация и реставрация на дървената дограма, железни решетки на прозорците и дървените врати на входовете. Оформена на прозорци на местата на двете ниши в стената на южната фасада. На премахване на силно и слаботоково окабеляване на фасадите, премахване на два броя външни климатични тела на северната фасада, изграждане на хармонична с архитектурата на храма ограда, изместване и каширане на шкафа на елтаблото, намиращо се на западната фасада на храма и новоизградена ограда, благоустрояване на средата на храма, както и засаждане на нова растителност, характерна за района. Отоплението на храма да се извършат с уреди, които не отделят във въздуха сажди и твърди частици и не могат да увредят целостта на стенописи или други обекти с художествена стойност. При монтиране на цялостната инсталация тя да се изпълни по начин, който не е в разрез с архитектурно-художествените качества на храма и не пречи за възприемането на елементите с такава стойност. Допуска се палене на свещи само от чист челен восък. Не се допуска поставянето на допълнителни предмети и аксесуари, пердета, ново утвърд, цветя, покривки, постери и други в интериора на храма и по иконостаса. Всички намеси се доказват в проекти, съгласувани според действащата нормативна уредба. Мотиви за предложението. Обектът има висока степен на автентичност, изиграва решаваща роля за съхранение на идентичността и повдигане духа на местните жители от различните народности във времето. Типът на основния обем, трикорабна псевдобазилика, има пропорции, които се налагат в църковното строителство през втората половина на 18 век. Връзката с околната среда е хармонична. Строителната техника показва добри познания за използваните материали, конструктивни решения и увереност при прилагането им. Използването на ломен камък и сантрачи показва възрожденската строителна традиция, изразена и в архитектурата на възрожденските къщи наоколо.
постигнете синтез между художественото оформление и възрожденската архитектура. Възрожденските икони, ажурно дърворезбени иконостас, владишкият трон Амвон имат художествена стойност и онагледяват конкретен период в града и е един от двата оцелели след опожаряването на града през 1906 година. Архитектурата на църквата е характерна за подвизантийския период в региона на Черноморското крайбрежие и Странджа. Може да се направи сравнение в църквата Свети Спас в град Несебър от 1609 година. Храмът е с изявена композиционна роля във възрожденски архитектурно-строителен ансамбъл Стари поморийски къщи със статут на групова недвижима културна ценност. Поради горните аргументи се предлага храм Свети Преображение Господне, град Поморие, община Поморие, област Бургас, да се предостави статут на архитектурно-строителна и художествена недвижима културна ценност от възраждането с категория национално значение. Благодаря на колегата. Краткото, но много изчерпателно представяне на предложението на директора Анянкана за предоставяне статут на Църквата Свето Преображение Господно. Разказване, мисля, че нещата са. Да, колега Ванев. Декларация по стените автентична ли е? По стените имаше някакви орнаменти, се вижда нещо. Не, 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 е много автентично. Не, те са сравнително по-късни. Пише за някакви стенописи? Не, няма. Те са много. Има тук там фрагменти. Най-интересното това е самия дърворезен иконостас и иконите, освен на иконостаса, те, които са изложени по северната и южна стена вътре. Да. И разбира се, като архитектура. Значи те стенописи са някакви нови. Да, да, сравнително по-нови. Благодаря. Други изказвания? Поставям на гласуване предложението на директора на НИНКН за предоставяне статут на недвижима културна ценност на Църква Свето Преображение Господне, част от групова недвижима културна ценност ансамбъл Поморийски къщи, с класификация на архитектурно-строителна и художествена единична недвижима културна ценност от Възраждането, с категория национално значение, който е съгласен, моля да гласува. Против няма. Въздържава се няма. Благодаря. Архитект Проматар, ще ми представя. Предполагам по същото е така делови начин. Предложение на директора на НИНКН за прекратяване временния режим за опазване на декларирана архитектурно-строителна единична недвижима културна ценност без предварителна категория жилищна сграда и паянкова стопанска сграда в село Негушево, община Горна Малина, Софийска област. Така, направо, смисъл мога да ви покажа малко снимки, които илюстрират нещата. Къщата е с почти загубен материал и образ на автентичност, много намеси. Така се каже, образните детайли, които я изграждат, са загубени във времето. Виждате много различни намеси до грамата и това, така се каже, накланя везните към това ние да преминеме към такова мнение, че сградата няма достатъчна автентичност, даже и да може да бъде преизградена, по някакъв начин да може да бъде намерена документация, защото просто такава липса. Това е видно и от събраните архивни материали. Затова имаме предложение за прекратяване на временния режим за опазване по чл. 59 ал. 3 от ЗК на къщи плен и в плен Купи 17-5 квартал 13 град Милушево, община Горна Малина, област Софийска, като архитектурно-строителна недвижима културна ценност за гражданите. Като мотивите са, че обектът, който съставлява тази културна ценност, е със значителна загуба на материална, функционална статичност, не притежава изявена научната архитектурна, художествена, историческа и благоустройствена значимост. Държа да отбележа в една скоба, че също как и парцелите, осимотите са абсолютно с променена материална статичност, т.е. оригиналните имоти, изобщо имот, изобщо не е с нито същите пропорции, нито със същия вид, нито на същото място. Това в скоро. От архитектурно-типологична гледна точка може да се окачестви като редови представител от бедната селска западна църноводска къща. Приложените строителни техни материали са в тините за екипа и могат да бъдат видени
много добри образци и това значително по-добро качество на изпълнение. Сградите са губени на пълно своята утилитарност, правилно конструктивно техническо състояние, липса на знанието и личен образ, но обектът е прав научно невъзможно и помислене целогразно възстановяването и чрез реставрация, репутация за съвременно ползване. И във връзка с гореизложеното предлагаме това, което казах в началото. И така. Благодаря. Други мнения? Можете ли да покажете ситуация? Моля? И къде точно се намира, спрямо останалите? Ето е ситуацията. С червеното кръпче на сателитната снимка, там където се виждате. Не, по-скоро ситуация, с която да определя или групов, или някаква зона с да, ето, тук може да ви кажа, това, е нали, това е в миналото опорния план, който е служил за това нещо и оттам направихме, се направи извода, че има доста сериозно загубена автентичност в в самото парцеление. Други въпрос? Мнение? Подлагам на гласуване предложението за прекратяване на временния режим за опазване на декларирана архитектурно строителна единична недвижима културна ценност без предварителна категория, жилищна сграда и паянтова стопанска сграда в село Никошево, община Горна Малина, Софийска област, който е за така направеното предложение, моля да гласува. Против? Въздържали се? Да. Госпожо Кудинова, минаваме към обсъждане на предложение на директора на НИНКН за предоставяне на статут на недвижима културна ценност на паметни костница на Ботевите четници, село Скравена, община Ботевград, Софийска област, с класификация на историческа и художествена единична недвижима културна ценност с категория национална. Защо спряваме? Това не е вентилация. Обектът е свързан с последното сражение на останалата част от Ботевата чета, Айрашов дол, местността Литлите, където всичките останали четници са убити, обезглавени и за гетата носят главите на бучите на кол, местното население, през което минават, успяват да откупят. Останките на своите са съселени, да ги погребат същия ден в двора на черквата първоначално. 30-та година черквите са изнесени и са положени в стъклен саркофаг в черквата, като още тогава е имало идея да бъде направена костница, която не се е осъществила. И 82-та година е построена ето тази костница, която е много снимки. Това е паметната плоча, която е на стената на църквата. Саркофаг, витражи, скулптурна композиция пиета. Ето вътрешността на църквата, тук има кръвени с подлагата, за съжаление. Ето е пак скулптурната композиция. Това е архивна снимка, която намерихме, когато костите са били пренесени в църквата. Така, сега, ако искате да ви чета по-подробно, само искам да отметна, че има ежегодни чествания в селото, които започват веднага след освобождението. Всяка година на 1 юни от свещеник Димитър Николов, по-късно от сина му, се извършва панихида в чест на загиналите четници.
през 82-а на гроба е поставен каменен кръст с надпис, за който може да се смята, че е един от първите паметни знаци, свързани с Котата печета. В средата на 30-те години честванията са се провеждали в два дни, на 2 и на 3 юни, като заедно с паметта на Ботевите честници са почитали и загиналите скръвенци в войните. Провеждала се тържествена здравя проверка, която и днес продължава. Ботевите чествания в Скръвена са и днес, провеждат се на 2 юни. Включват исторически четения, художествени програми, изложби, конкурси, панахида, шествия със Венец на слабата и тържествена заря. Обектът има висока познавателна стойност с значими исторически събития. Чета ви направо мотиви. Мотив за нашето предложение. Ботевата косница е единствената в България и тя дава основание през 1934 година Орхания да се преименува в Ботевград. Обектът има висока познавателна стойност като свидетелство за значими исторически събития, свързани с национално-освободителните борби на България. Скулптурната композиция Майчина болка, релефите от двете страни на главния вход, витражите на двата странични прозорци, както и пластично оформените им решетки, наподобяващи клони на дърво, имат висока художествена стойност и допринасят с цялостния художествен пластичен образ на обект. Постигнат е синтез между парковото и единството изкуство и пластичните изкуства. Предписание за опазване. Изисква се да се направи ревизия на съществуващия тренаж, да се изготви проект за отопление, вентилация и канализация, да се изготви проект на документация за благоустрояване на имота, почистване на всички фасади на обекта, каране на всички елементи с художествена стойност, пластика и витражи, пластично оформени решетки на подобните, каране на входната врата и решетката на входа на обекта, поддържане по добро състояние на непосредствената среда на обекта, допустими дейности, пуска се каране и връщане на кръста, който е бил поставен по-късно през 1994 година и премахнат във връзка с ремонта от 2018 година. Изработка на нова решетка на входната врата, съобразена с художествения образ на обекта, полагане на черепите на двамата ботеви четници, които се съхраняват цяло Гуздово при желание на местното население. Това е. Благодаря. Мнение, изказване. Ми запитал за авторите. Да, извинявайте, че пропуснах. Значи архитект е Русица Гранчарова, скулптор е Стефана Бояджиева, художник е Божидар Овчаров. Обектът се е строил от 80-та до на 19 май 82-та е откупт. Намира се в паркова среда в центъра. Благодаря. Други въпроси? Колега Ваня. А значи 2018 имало някаква реставрация, пък сега факт е... 2018, когато още не е бил паметник, те са си изготвили проект, който обаче в частта ОДИ канал явно не е удачна, защото влагата отново е по стените. Може би, тъй като входната врата не е плътна, е решетеста и навлиза някаква влага, но трябва да се оправи. Това сме препоръчали тук проекта. Други въпроси? Ако няма, не, подлагам на гласуване предложението на директора НКМ за предоставяне статут на недвижима културна ценност с категория национално значение на паметната косница на Ботевите четници село Скръвена. Който е съгласен, моля да гласува. Просто няма. Въздържава се няма. Исмаилова става обсъждане на предложение на директора на НИНКН за предоставяне статут на недвижима културна ценност на сградата на исторически музей Гоце Делчев с класификация на архитектурно-строителна и художествена единична недвижима културна ценност от Възраждане и с категория национално значение. Колега Цветков, уважаеми колеги,
Говорим за град Гоце Делчев, сграда на музея. Сградата на музея в град Гоце Делчев, община Гоце Делчев, област Благоевград, притежава статут на единична художествена и архитектурна строителна недвижима културна ценност, предварителна категория национално значение. Декларирана е през 1986 година, се намира на улица Христо Ботев, квартал 1, планетоносец номер 922. Сградата е била собственост на търговеца на тютюни Прокоп Прокопов. Строена е от майстор Луста Илия от село Скребатино. Къщата е с подчертан градски характер, представител на затворения симетричен тип, с извисен обем и представителни фасади. Била е строена за нуждите на местен гърчеещ търговец през 1877 година. След 1912 година собственикът се изселва, а в сградата се настанява полицейски участък. По-настоящем е реставрирана и в нея се помещава музейна сбирка. Музеят се състои от мазе и две жилищни етажи. В зимника са били разположени всички домакински помещения, готварница с огнище, складови, килери и други. Двата етажа са с подчертано жилищни функции. Симетричната планова схема се повтаря и разпределението е еднакво. Просторните салони с двустранно разположени помещения определят оста на симетрията. Штукатурна окраса има както в интериора, така и по фасадните плоскости. Тя се отличава с богатство и пищност. Планово и обемно пространството изграждане на гръцката къща не е характерно за традиционната жилищна архитектура в района, била тя от селски или градски тип. Архитектурният детайл и богатата декорация отразяват подчертано външно влияние. Главната фасада е решена симетрично. Тя е разчленена от каменен корниз, разграничаващ етажите и преминаващ под стрехата. Полуколони и пиластри с богати капители фланкират ъглите на сградата. Централните помещения в интериора, салоните, се членят на полуколони между вратите с композарни капители, които носят богато украсен и штукатура, холкел и таван. Таваните са декорирани с централен мотив от акантови листа с елипсовидно огледало, а по холкела преминава фриз от вълнообразни извити листа и осемлистни цветове. В отделните помещения мащабът и начинът на композиране на еднаквите мотиви – акантови листа, цветове, гроздови и ротационни розети е различен. На помещенията към главната фасада и салоните е обърнато по-голямо внимание. Тук штукатурните орнаменти и рамки изпълват по-големи площи. С дърворедба са украсени таваните на стените към главната фасада и вратите на помещението. Каменната пластика покрива нишите в приземието на главната фасада. В композициите се срещат растителни мотиви, архитектурни елементи, волюти. Релефът е висок. Същия мотив обаче рисуван се среща и в цокълните пана на храмовите в района. Предписание за опазване. Изисква се. Изисква се консервация, реставрация и експониране на сградата в това число. Консервация и реставрация на фасадните мазилки. Консервация и реставрация на покривната конструкция, както и под покривния корниз. Реставрация и конструкция на балкона. Хидрозапечатване с подходящи материали за подовата настилка на тераса. Консервация и реставрация на камени пластични елементи по фасадата. Каране на елементите от ковано желязо по фасадата. Каране на дърворезбения таван. Каране на вратите в интериора. Не се допускат промени в плановата схема. При необходимост от обособяване на пространството за по-малки изложби да бъде осъществено с временни конструкции. Не се допуска ново строителство в границите на имота. Каране на каменната чешма в двора. Проекта на кария се реализират при условията и по реда на действащата нормативна уредба. Допустими дейности. Допуска се временно поставяне на единичен рекламно-информационен елемент, който да не пречи на възприемането на сградата. Допуска се третиране на инсекти на всички елементи от интериора, изработени от дърво. Допуска се обособяване на нова ограда от детайл и след изследване на автентичността. Мотиви за предложението. Гръцката къща е една от най-представените сграда, строени до освобождението в Неврокоп. Тя отразява високата култура и бита и изискания вкус на местното имотно население.
Сградата е с подчертан градски характер, представител на затворения симетричен тип с изнесен обем и пишно оформена главна фасада. Проведените консервационни и реставрационни дейности през годините на експлоатация допринасят за съхранение на автентичния вид на сградата и функционирането й като притегателен център за култура и история. Плановото и обемно пространство на изграждане на гръцката къща не е характерно за традиционната жилищна архитектура в района, била тя селски или градски. По-скоро се родее в някои образци на зрялото и късно възраждане в жилищната архитектура на Пловдив, Копривщица, Сливен. В отделните помещения мащабът е начинът на композиране на еднаквите мотиви. Акантови листа, цветове, гроздови, ротационни, розети различат. На помещенията към главната фасада, салоните е обърнато по-голямо внимание, тук структурите, орнаменти и рамки изпълват по-големи площи. Художествената ценност представлява в каменната пластика на главната фасада, штукатурната окраса в интериора и екстериора, дърворезбените тавани, художествено обработените врати, елементите от ковано желязо по фасадите. Постигнат е единен художествен образ. Резалитът на главната фасада раздвижва иначе изчистения като пропорции обем на сградата. Архитектурният детайл и богатата декорация отразяват подчертано влияние на историцизъм, съзвучен с архитектурата на Западна Европа по това време, с елементи на необарок и неокласицизъм. Сградата представлява едно от най-добрите постижения на строителните традиции, техническите умения и занаятите. Със своята архитектура и художествена украса на Инкана предлага гръцката къща в град Гоце Делчев да бъде регистрирана като архитектурно-строител и художествена недвижима културна ценност от периода на Възраждане с категория национално значение. Като имате предвид, че до гръцката къща се намира и Възрожденската църква Ставрогородица, в която ние преди един-два заседания на сесорки обявихме като национално значение. Сега колега Петек Свърков, той е работил по обекта, може да каже нещо. В 1976 година с Бай Зефир Кънчев, който е местния изследовател. Краевед, да. Влезе в тази къща възторг от архитектурата и омерзение от това, което е ставало вътре. Параклиса, за мения параклис имаше един отвор, кръгъл, през който са провеждани разпитите преди 1999. И през тези отвори пускат изтръпващо нещо, карци или вътре. Една къща, която е живял, е имало живот на деца, родители, живот, който е уникален. Богата, разбира се, богата хора, сега пара се превръща в едно място за изтезание, което е за втори път има такова нещо и в село Солоно, ако съм бил спина. Къща на митрополит Игнатий, където същото нещо. Това са ли два спомена, които... Това е след 1912, нали? Защото там полицейско управление. През 40-те години се стават тези обрати. Сега аз след това ми се падна, нали? Ние направихме реставрация. След това преди 6-7 години направихме интериорен дизайн, музейната част, реконструкция. Сградата е реставрирана с орнаменти, всичко това, което вие препоръчвате, е направено. Така че с възторг и умъртвение. Въпрос? Изказване? Може би ще се въздържа от предложението за паметник на национално значение, защото и аз си, за съжаление, грехове около този обект. Едновременно с Търко, дори преди него трябваше да се опитам да направя проучване. Всичко, което е в интериора, е плод на нещо, което по някакво време не се нарича реставрация, а е напълно измислено. Спомням си състоянието на стените и въобще на елементите на архитектурата в интериора. Всичко е преработено тотално. Нови мазилки, т.е. това нищо не е автентично. Нито тоналните решения, нито тези тавански решения. Пластиката по фасадите също беше преработена изцяло, тази, която
беше направена в оригинал в много лошо състояние се намираше. Тя беше от така да речената мазилкова пластика. Мазилкова. След това се наложи, както тук успешно до някъде в Народния театър, нашия колектив, който си паметници на културата, работеше подменяйки старите орнаменти. Така че всички орнаменти са подменени с една технология на изкуствен камък и гипс. Така че тук в тази структура оригиналното и автентичното не е много. Освен пространствените, архитектурно обемни решения и императиви. От тази гледна точка аз смятам, че този обект е крайно преобразен. Той е реставриран в не най-добрия смисъл на думата, тъй като се налагаше мнение за нови функции. Ние го заварихме в състояние на полицейско управление и милиционерско управление. Да, както е било. Следите, да, на всички тези и надписите по стените. Беше безобразно. Техниката с блажни бои беше всичко лапцено. Отдолу имаше остатъци от оригиналната градежна повърхност на мазилка, която беше много интересна от полирана с вар, вряща вар, с много естествен чоп и косъм пълнител, върху кални на места, кални градежи. Уникално, така е мисъл интересно, но това всичко се разруши, но се направи по елементарен начин нова шпакована повърхност. Това е. Благодаря. Други изказвания? Правите ли предложение за друга категория? Значение да се гласува примерно преди. Да, ама тя не е единствената къща, която. Да, разбира се, да, единствената отпоръжи в такъв момент. Тя от тук нататък е по-добра, няма да стане. Само трябва да се поддържа. Значи тя е декларирана също още 1986-та с предварителна категория национална. Тогава е декларирана и сега също я предлагаме за национална. Добре, подлагам на гласуване направеното предложение на директора на НИКВН за предоставяне на статут на недвижима културна ценност на градата Исторически музей Гоце Делчев с класификация на архитектурно-строително и художество на единична недвижима културна ценност и възраждането в категория национално значение. Който е за така направеното предложение за предоставяне на статут с категория национално значение, моля да гласува, който е за. Против? Да, ако е въздържани си? Да, си въздържани. Да, има и голям исторически значение. Много интересно, все пак, вашата реставрация, документацията не е запазена в института? Не. Не е запазена. Беше такова време. Ако знаете как се е работило там, това е волята на един технически ръководител преди всичко. Тоест института няма информация за... Едно се предлага, друго се прави. Както и сега. Това се изпълнява от дирекция изпълнение. Как? Това е дирекция изпълнение, това е документацията дирекция изпълнение, наследник на която е реставрация. Те имат огромна... Те имат, те може би имат. А за изпълнение. А техния архив не е част от филона. Техния архив си е техния архив, това не е дирекция. Преминавам към последна точка от дневния ред. Давам думата на архитекта Стоилова с предложение на директора Нинкана за предоставяне в статут на недвижима културна ценност на етнографска къща музей село Спасово, община Чирпан, област Стара Загора с класификация на архитектурно-строителна единична недвижима културна ценност от възраждането и с категория местно значение. Типа. Само ще
ще спомена по повод тези черно-бели снимки. През 1980 година Нинкана е направено заснемане на сградата, на двете сгради всъщност в имота, след което е направил проект за реставрация и адаптация за функциите. Това да са направени и намесите в границите на имота, алейната мрежа, както и озеленяването. И е изграден, ето тук, един санитарен път. Това е. Сега, ако трябва да прочета мотивите за предложението, да, това ще е такъв. Комплексът е етнографска къща музей, обособен в периода 1980-1986, разположен в обширен двор, в който съществуват две постройки, едноетажни, бивша стопанска в западната част и двоетажна, разположена централно-северния край на двора. Сградите притежават характерните черти за земеделската къща, голям двор, ограден обикновено с плет от тръни или каменен зид, с малко насъждение или липсващи изобщо. И двете сгради в имота са с запазена материална и образна автентичност във висока степен. Въздейства с изчистени упростени обеми, подчертани от елементи на ландшафта, алеи, наслани с камък, чешма, характерен елемент от възрожденските сгради. Съхранен в много близък до оригиналния си вид, образец на местна къща, единствена в селото. Изчистеният силует на жилищната сграда е раздвижен с обособеният над стълбата на избата кьошк, обрамчен с дървен ажурен парапет. Изложбените зали с експонати и примери, обхващащи бита на местното население и на българския народ като цяло за периода на Възраждането, съхраняват историческа памет на селото. Тя е родното място на едни от най-видните жители на селото, дядо Вичо Бончев, за който има обособена изложбена зала, както и изграден паметник в центъра на селото. Сградата се ползва с голям обществен интерес. В нея се осъществяват освен организирани посещения с учебна и позитивна цел, сватби и други обществени дейности. Обектът е част от архитектурното наследство на България, характерен за Възраждането и за региона. Поддържа важна обществена функция и се използва активно. Има висок икономически потенциал за неговото съхранение. И сега предписанието за опазване. Изисква се консервация и реставрация на сградите в имота, в това число външни сезидра на едноетажната постройка. Външни сезидра на едноетажната постройка, покривната конструкция на едноетажната постройка, шпакловка и измазване на вътрешните стени на едноетажната постройка, консервация и реставрация на дървената прозорична дограма и на всички видими дървени конструктивни елементи, сваляне на старото лаково покритие и полагане на ново без цвят. Консервация и реставрация на дървена обшивка на тавана в етажа на къща. Полагане на настилка в бившите стопански помещения. Дренаж в границите на имота с цел предотвратяване на влага в фасадните зидове в контактните зони. Обустрояване в границите на имота. Почистване и поддържане на настоящата растителност, чешма и пейка в имота, обогородяване на източната част на двора зад едноетажната постройка. Допускат се нови засъждения в рамките на имота, обособяване на други експозиции в рамките на вече обобщените помещения. Предлагаме етнографската къща музей да придобие статут на единична недвижима културна ценност от периода на Възраждането, от местното значение. Благодаря. Мнение, изказване. Ако няма, подлагам на гласуване направеното предложение за предоставяне на статут на недвижима културна ценност на етнографска къща музей с класификация на архитектурно-строително единична недвижима културна ценност в Възраждането с категория местно значение, който е за, може да гласува. Против? Няма. Против? Не. Не, няма. Против? Въздържали се? Няма. Благодаря. Преди изчерпване на дневния ред, закривам заседанието.